И така, започваме. Hold the leaves are brown. Блажени години и рок-н-рола беше млад, обаче да се съберем на сцената всички. Сега, ние имаме намерение този фестивал да стане международен и тук да гостуват световни звезди. Но за да го направим това, трябва да почукаме на една врата. На райската врата. Хайде всички да го направим това парче сега.